Казвам се Цветан Симеонов, на 21 години съм и съм студент по метеорология в физическия факултет на Софийския университет. И се намираме по средата на столичната атмосфера. Атмосферата на първо място е невероятно динамична, второ е изключително красива. Страшно много купести облаци се виждат в момента, както и перести. Има още много неща, които могат да бъдат измислени и представени. Например, това, с което се занимавам аз, което най-общо може да бъде наречено рециклиране на сигнали. Представете си, че идват сигнали от космоса, примерно от спътници, и те трябва да преминат през атмосферата. Идеята, която гоним, е, че от сигналите можем да получаваме не само информацията, която се съдържа в съобщението на сигнала, но при преминаването си през атмосферата те биват забавени или пречупени. И от забавянето и пречупването можем да получим информация за температура, количество водна пара в атмосферата и други такива показатели, които са трудни за измерване. Когато бях малък, наблюдавах как мравките се активизират точно преди дъжд и това възбуждаше моето внимание към метеорологичните процеси, дали ще можем да правим прогноза на времето в зависимост от това дали мравките се движат или кучетата примерно се подслоняват под някоя пейка. Наука може да се прави от всичко и това е най-забавното.